Здравейте, аз съм Плами 43 Кюка и в миналия епизод щях да ви покажа как показах ви как да си направите собствено джакузи. Сега в този епизод ще ви покажа как да си направите така наречената собствена тоалетна. Това трябва ви място около 4 квадратчета на 8 квадратчета или колкото искате. След това може да го направите от всякакви блокчета. Аз съм избрала камък. Ограждате го. Но първо ви трябва ви резервоар. Ще ви покажа как да си го направите. Първо ограждате, оставяте едно квадратче място. Всъщност го запалвате. След правите един ред. Така. Заграждат се го цялото. Така. Оставяте място за врата. Значи няма как да ползвате. Ако сте на творчески, ще ви е по-лесно. Ако сте на оцеляване, трябва да събирате доста. Така, да речем тук. Оставяте на място и запълвате така. Трябва ви и едно за лепковото бутало, не две. Тук така. Запълвате пак. На 3 квадратчета трябва да ви е високо. Така. Както ви казах в миналия епизод, моят приятел Миникрафт се занимава сериозно с Майнкрафт. И ако се интересувате сериозно от Майнкрафт и искате да разберете как можете да играете, посетете youtube.com, напишете Minecraft, не Minecraft, напишете Minecraft и то ще ви излезе. Напишете Minecraft и Жоро. И механизмите на Жоро са доста интересни. Ако искате ги вижте и ако ви харесат, напишете някакъв коментар. Аз си пиша като Миникрафтката. Така. Стана. След това правите таван. Ето така. Така. Правите го целия. Аз сега няма да го правя целия, само ще ви покажа. Ето така. Може да го направите от всякакъв вид материал. Блокчета, всичко може. Така. Лепковото бутало, ето така ще го направя за момента. Ето така, стана горе-долу тоалетна. Сега ще ви покажа как да си направите резервоар. Значи, както тук има една такава, правите така. Така. Правите така, така. Правите едно като... как да го кажа? Като... след това. Влизате в... ето тук. На разни. Махате тези. Аз съм ги взела без искам. На разни. Взимате вода. Трябва ви вода. Трябва ви някакви вид блокче. Аз съм избрала камък. Трябва ви факла. Трябва ви от червен камък, където е това. Лепкаво бутало. Трябва ви ръчка и врата. Това е всичко, което ви трябва. Така, за лепковото бутало. Лепковото бутало задължително трябва да е настрани. Ама задължително. И трябва да го направите ето така. Вижте. Слагате ръчката, да го бута и спира водата. Разбрахте ли? Всъщност няма да е тук, ами ето тук.
ще го направим с 2 лепкави бутала. Едното ще е винаги включено. Така. Значи. Така, с 2 лепкави бутала винаги трябва едното да е включено. Задължително. Защото няма как да го направите така да ви се получи. Избирате камък. Така, трябва камък. Едно лепкаво бутало. Трябва да станете настрани, за да не стане така. Трябва да е ето така. Сори. Обърках. Ето така. Видяхте ли? Винаги трябва да е... Всъщност няма да слагаме лепкаво бутало. Така. Ще го направим ето така. Ще изместим резервуара с едно квадратче и ще го разширим. Сега важното е да има някакъв резервуар. По-точно трябва да е доста по-голям, защото водата няма как да ви се събере. Така. Ето така. Имате една тоалетна. Второ, трябва ви канал. Трябва да го издълбаете доста дълбоко. Някъде ето така. Издълбайте го. След това не се притеснявайте. Трябва да стане ето така. И да има една дупка. След това излизаме и слагаме водата. Водата трябва да има вода, иначе няма да ви стане тоалетна. С лава не дейте да го правите. Няма да ви стане. Пробвала съм. Ето така трябва да се получи. Водата трябва да я успокоите. След това, вижте как ви се получава. Ето, виждате ли как тече? С лепкавото бутало спирате водата и спира. Така. Ето пак се пуска, пак се спира. Пак се спуска, пак се спира. Ето така. Аз ще я спра. Ако не искате да ви се вижда вашето бутало, слагайте ето така. Ставете място и за ръчката се пак. Трябва да ви се вижда, иначе няма как да стане. И ето вашата тоалетна нова стана. В следващия епизод ще ви покажа как да си направите и задължително факли, защото няма да можете да виждате какво правите. Следващия епизод, който ще го покажа, следващия епизод ще ви покажа как да си направите влакче, което може да натиснете допълнително. Само натискате W продължително и то тръгва. Както ви показах в първия епизод, ето, както ви показах в първия епизод, направихме си влакче, което излиза от къщи и отива в друга пещера. Ето го пак. Ето го. Значи, задължително ви трябват сега ще ви кажа. За захранващи релси. Те се захранват с червенокаменна факла. Бай-бай и довиждане. Ще ви покажа утре как да си го направите. Довиждане.